Здравейте, скъпи приятели и последователи! Днес готвим отново с моята баба една необикновена, но много вкусна селска яхния с пилешки крилца и ориз. Първоначално за целта си запържваме продуктите морков, чушка, лук и магданоз. След което доливаме малко водичка и слагаме пилешките крилца, като ние сме ги нарязали на половинка. Наливаме още малко вода и задушаваме. След като се посварят крилцата, добавяме 4 супени лъжици доматено пюре консерва и една супена лъжица червен пипер. Подправяме с сол и черен пипер на вкус и малко след това добавяме една кафяна чашка ориз и оставяме всичко да къкри на бавен огън. Опитайте рецептата, ако ви допада, може да я харесате, а за още подобни рецепти може да се абонирате за канала. Благодаря ви за вниманието!